Йо, какво става, маняци? Днес сме се събрали да поговорим пак за поредната ми инвестиция в банките. Компанията, за която днес ще говорим, е много важна, защото без нея няма да е възможно видеята, водата и всичките останали компании, за които говорихме като инвестиции в моето портфолио, а това е Emerson Electric, която е глобална технологична и софтуерна компания. Банката Emerson Electric Co. е глобална технологична и софтуерна компания, която се занимава с предоставяне и решение. Тя работи чрез следните сегменти: краен контрол, измерване и анализи, дискретна автоматизация, безопасност и производителност, интелигентни устройства и софтуер и контрол. Сегментът за окончателното управление се фокусира върху осигуряването на контрол, изолация, изключване, освобождаване на налягането, предпазни клапани за налягане, задвижващи механизми и регулаторни процеси и хибридни индустрии. Сегментът за измерване и анализ включва инструментариум за измерване на физическите свойства на течности, газове, налягане, температура, ниво, поток, акустика, корозия, pH, проводимост, качество на водата, токсични газове и пламък. Сегментът за дискретна автоматизация включва соленоидна, пневматична, индикатори за положение на клапани, пневматични цилиндри и задвижващи механизми, оборудването на въздуха, превключватели за налягане и температура, електрическо решение за линейно движение, програмируеми системи за автоматизация и софтуер за управление, електрическо разпределително оборудване и решение за свързване на материалите. Сегментът за безопасност и производителност се състои от инструменти за обработка на тръби, тръбни ключове, резачки за тръби, оборудване и за нарязване на резби и ролкови канали, акумулаторни хидравлични инструменти за пресови връзки, почистващи устройства за дренажи, инструменти за тръби и диагностични системи, включително камери за инспекция на канализация и оборудване за локализирането. Сегментът за софтуер и управление обработва чрез събирането и анализирането на информация от измервателни устройства и заводи и използване на тези информация за регулиране на клапани, помпи, двигатели, задвижвания и друг контролен хардуер. Компанията е основана от Чарлз Местон и Александър Местон на 24 септември 1890 година и е със седалище в Сейнт Луис, Мисури. Посоченото име е EMR, Emerson Electric Co. Служителите на компанията са 67 000 души и пазарната капитализация на компанията на тази банка е 60,9 билиона долара. А сега продължете да гледате, ще покажем няколко от предишните места, които тази компания има участие, защото, както казахме, тя се занимава с софтуерна диагностика на помпи. А помпите къде бяха? Помпите бяха в компанията за водата. Това е друг вид банка, но тя е по-малка. И тази банка притежава по-малките банки. А сега продължете да... надявам се си спомняте предишната кула за водата. Ето го, тук е пак Erie County Water Authority. Ето я кулата за водата. И компанията Emerson Electric, разбрахте, че се занимава с клапане, измерване на pH на водата. Това е пак същата компания, само че тя подпомага по-малката компания, която е, по-малката компания Water подпомага по-голямата, за да може тя да си върши работата, и затова те имат работници. Ама като цяло те избират плащането, И тук, за да стигне водата до тези кули, трябва да има помпи,
измерване, за да може да се пусне водата до крайния потребител. А сега ще продължим нататък в видеото. Това е кулата, това е пак част от тези компании. Всяка компания е свързана, значи по-малката компания, нали, по-малкия бизнес движи по-големия. И така, сега ще продължим нататък към следващото място, където трябва да има вода. Става, маняци! Ама за да може да си пием кафето тук, да могат да ни го направят в заведението, нали, за бързо хранене, пак ще трябва вода, пак ще трябва компанията за MSN Electric и те, за да сервират кафето, аз съм сигурен, че те измерват, нали, киселинността на водата и така нататък. Обаче, за да стигне водата до Тим Хортънс, те използват пречиствателната станция на American State Water, използват помпите, които са за тази компания, за която говорим, използват измерването на pH, използват клапаните, които блокират водата, за да не са, нали, за да може да спира водата по системата, за да не е прекалено бърза. И като цяло това е за компанията. Тази компания е прекалено, нали, късо видеото, но това е като цяло. Аз не знам много за нея, нали, но за следващата компания ще говорим в следващото видео. А сега се абонирайте, харесайте видеото и до скоро, до следващото видео за следващата компания, банка.